То не е от... Значи не е наградата от оператора, е от магазина. Не. Значи сега слушайте ме добре. Става въпрос, като отворите много пуснаме да се разбъркат абсолютно всички телефони, номера на Google, на MTL или на Vivatel. По-точно се изписаха на компютъра 10 номера, които се спечели по съвсем различни награди плюс вас. А вашата награда, която ви се полага на вас, един вид телефонния ви номер печели. Ясно. Която ви се полага на вас е един телевизор плазмен, един мобилен телефон и 500 лева, които да ви са честито. Супер! Нашите куриери до 30 минути тръгват да разтасят наградите. От вашата страна ще се изиска да ми дадете точен адрес, на кое място да ви се предостави наградата за днеска. Добре, само това ли е? И като вид пъти транспортни разходи на корейската услуга, защото ползваме корейската услуга на струва 20 лева. Добре, смисъл, те като дойдат трябва да им дам парите, така ли? Друго нищо не се заплаща. Добре, значи като дойдат им 20 лева, и това е, им дам 20 лева на момчетата и това е. Значи, искам да обясня нещо, така като е забранено да се плати на корейската услуга на ръка, от вашата страна ще се изиска да се закупи един брой ваучер на стойност от 20 лева, защото ползваме корейската услуга на да може да ви се потвърди наградата. След това на самия ваучер има един баркод, който баркод ще ми го издиктувате, веднага ви отпускам транспорта и като признат нашите куриери при вас, този ваучер го предавате на тях, а те ви предават сумата от 500 лева, плазмения телевизор и мобилния телефон. Друго нищо не се заплаща. Само се подписвате както се получавате наградата. Добре, значи, трябва ли да ходя да се разкарам? Не може ли направо да им дам 20 лева, пък те да вземат ваучер или? Значи, приятели, слушай ме добре. Значи, в момента всички разговори се записват, че не те задължавам, ако се откажеш награда, не е никакъв проблем, мога да избера друг абонат на твоето място. Не се отказвам. Как се отказвам от наградата? Не съм тръгнал да се издължа. Не. Което се изиска от мен, аз го казвам на теб. Ясно. Не, просто се чудех да ходи до магазина, не е ли проблем направо да им дам парите вместо да така? Забранено е да се плати на корейската. Ясно. За да нещо сигурно за подкуп да не го сметнат. Не бе, човека, защото е забранено, разбираш ли бе? Сега, от вашата страна ще ти изиска да дадеш точен адрес на това място да ви се предоставя награда. Добре, направо да ви казвам. София, вие сигурно знаете, щом имате данните. София, Марин... Само телефоните, се изписвах. Нямаме никакви данни от вас. Ми пускаме само телефонните номера да се разбъркат. Ясно. Значи София... Да. Улица Марин Дринов. Така. Номер 4. Така. Етаж 2. Да, не, като пристигнат от прещата, да може да издейства това, като ги посрещате, не е никакъв проблем. Добре тогава. Имена като получател? Аз съм Иван Петров Георгиев. Така, значи става въпрос. Ама моя или на жената, понеже нейният телефон сте изтегли? Да, нейният телефон печели, но не е никакъв проблем, нали? Не е съпруга става въпрос. Да. Щом сте ми дали вашите трите имена, трябва да сте там, за да може да се подпишете, за да може да си вземете награда. Разбирате ли ме? Ясно. Не е важно дали ще ви е съпругата и вие сте едно. Значи при ситуация, в момента ще ви отпусна корейската услуга, най-късно наградата ви ще бъде предоставена до час. Защото от 500 лева ще се даде на ръка, разменете виждали мобилния телефон. За да мога да те регистрирам като получател, до колко време може да успееш да закупиш един брой ваучер на... Сега затваряме и веднага отивам. Значи като го закупите, става въпрос, искам да се оттеглите на страна, да ми издиктувате баркода, защото с този ваучер се покрива транспортни разходи на корейската услуга и да може да ви се потвърди награда. Не, аз в момента почвам да регистрирам като получател и веднага ти отпускам транспорта, но трябва да издиктуваш баркода на самия ваучер. Добре. Никакъв проблем да ги вземеш два броя от 10 лева и един на цяло от 20 лева. Не е значение. Важното да образува... Само на ми трябва, защото жената е смисъл няма или няма значение. С този ваучер се заплаща куриерската услуга. Ясно. Добре, айде аз сега затварям и отивам да ги взимам. Така, до колко време да очаквам да ми се обадиш? Магазина е на 10 минути, отивам там, взимам ги и веднага ще се обада оттам. Излизаш отвънка на магазина и тогава ми се обаждаш, защото като издиктуваш баркодовете с тези баркодове си покриваме пътните транспортни разходи. Да, веднага, айде добре. Купуваш ги, излизаш отвънка и ми се обаждаш. Добре. Сега до чуване. До чуване.